И тук съответно сега да видим кой ще направи корисната звезда. Сядате ли? Сядате? Да, сядате. През тези години Сиат е било собственост на Фиат. Какво се чудиш? Която прилича на карета, тръпва. До тук много добре. Влизате на четвърти гараж. И тук добре. Румен Спасов с Сиат. Номер 15. Малко завъртането му дойде. Даже мотото мъжен автомобил си използвали по време на правото движение.